дами и господа, дойде момента. Нека да посрещнем неустоимата Дженифър Лопес! Това наистина е едно много биг-биг бути! Силния поисвенци! Велико, дами и господа! Може да гласувате за фиги като Джей Ло на 17736! Кола прайте! Фики! Фики! Искам да те поздравя! Това е голяма, страхотна смелост! Това ще го помни цял живот! Много хора биха се оплачени. Баща ти долу гледаше така. Извинявам се, тата. Извинявате се. Няма се повтори. Колеги, понеже ние цвилихме отзад, зад колисите, искам да повторим някои акценти от плодовата хореография. Много силна ти бях. Беше, ти ми обеща в асансьора. Да, да видим. Хареса ли ти плодовата? Справи ли се с плодовата хореография? Първо искам да се извиня отново на всички. Не, не си. Защо, бе? За тази гледка. Изобщо за каквото съм им причинил. Надявам се да съм да видим, да видим, да видим гледката. Искам да видим, колеги, последете гледката. Да видим подовата. Гледай какво ста. Жестока амплитуда. Гледай какво ста. A big, big booty. А между другото, докато от твоето изпълнение тече, ще се обади Илияна Раева и Нешка Робева, искате. Добре, Фики, искам да те питам нещо. Това твои неща ли са? А? Не, реквизит. Добре, защо не свали и този костюм? Виж, Зоек, мен ме впечатли само походката. Фики, моля те, тая походка да я направим. Зоек, ела с... Да, с кой крак ще тръгнеш? Към журито. Към журито. Походката с левия крак ще тръгва. С лев. Чакай. Чакай. На три? Голяма ти е крачката, брат. И сме по-три посъци отзад с Зоек. Бик, бути, голяма крачка. Едно, две, три. А искам да се върнем с другата плодова хореография. Какво? С другото. Зоек, ми ни напред, бе.
Къде си? Кой командва? Къде, къде си? Отзад, аз мини пред мен. Аха, ай, ай, ти е първи, първи. Мини назад. Не, ти мини назад. Айде, де. Добре, едно, две, три. И... Опа, извете за Вики, дами, господа. Имаме едно пляскане по дупито, също беше много готино. С как беше то? Пля... Колеги? Да видим, колеги. Гледай какво става. A big, big booty! Жива да не бях! Нека да чуем мнението на журито. Коментарите на журито. Ще започнем от Фънки. Да. Той който беше се изпад... почества, където не го сърби. Беше изпаднал в екстаз по едно време, Фънки. Между значи... другото, тази плитуя ти ще правиш много хубаво. Аз много добре разбирам, че е просто късмет. Какво се прави? Късата клечка. Късата клечка. Обаче просто шапка свалям за смелостта, желанието и че даде всичко от себе си, а не го притупа просто е така, давай, давай. Как ще го притупа? Той, той го надгради. Хилда! Аз ти кажа съвсем искрено, не защото ти малко ти тресна колата, като си тръгвах на миналия понеделник. Хилда, много съжалявам. А, и си мислех, че ще ти дам високо, трябва да ти дам високо оценка, няма да може, нали, много, на, защото да се компенсира. Обаче, ще ти кажа, че всъщност ти направи всичко, което се изискаш от тебе. Това, че не ти отива да изглеждаш така. Да, това, че не е. Ама това е истината. Всъщност ти пя, като нея. Ти направи движенията, те не изглеждат добре, защото ти прави... Чакай, те, той изглежда... Потвърждаваш ли това, което казвам? Да. А, да, добре. Защото ти всъщност наистина направи всичко и то по един съвършен начин. Просто изглеждаш ужасно. Джей, Лори, не мога да направи. Моля, ама да, всичко ти направи. Той. Абе, Митинце, защо не... Не, бе, просто къде изпляскаш и неща в пространството и страхотен си, но изглеждаш ужасно. Задачата, която той имаше да изпълни, да. Изпълни брилянтно. Да, тя не му приляга. Ага. По обясними причини може да видиш какви... Еми, него е крак, колкото нас с лека двата заедно, погледи. Именно по тази причина казвам, че изглеждаш ужасно по тази причина. Посиял като малък, бе. Само яйца. Само и зрънч. И друго нещо, което пак ще кажа не заради колата, извинявай, нали, за колата. Не, друго нещо ще кажа. Това шоу има някаква невероятна възможност човек, въпреки че имитира друг, даже не е самия себе си, да изкарва още първия, втория път кой какъв човек е. Страшно съм впечатлена от, от искреността ти, от възпитанието ти и от нещо много чисто носиш себе си, което много рядко се случва в днешно време и това много силно ме впечатлява. Благодаря ти, Хилда! Юли! Аз възпитание не видях. Никакво. Много разюстано възпитание, да. Бе, господин. И точно това много ми хареса. То ломбур, ти, ломбур. Наистина избухна и то се личи по публиката. Само никой повече не се вързи на тия двамата. Да те обърнат накрая, да вървиш с това нещо към мен. Не, добре. С кое нещо? С костюм. С кое нещо? С долния костюм. С кое? Благодарим на журито. Благодарим. За Фики като JLO може да гласувате 17-736. Силния пъйцайте за него! Останалите.